рампа. И ако ви хареса видеото, ставете по един лайк и се абонирайте с камбанката. Ето и мен. Значи първо ще скачаме на това скокче. После на стълбите ще скачаме. И да, първи ще е той е там бак. Давай бе! Сега това идва и... Ето го. С моето кола. Ето го йогито. Стой бе! Стой, аз ще скачам с моето. Стой. После съм аз за. Чакай! Чакай, брат, чакай! Давай! Паям се. Давай пак. Снимам ли? Сега ще Аз ще скачам, да. И кой да снима? И сега той ще скача. И сега ще дойдем пак, като той пак скача. За това. Да. И хора, те са горе вече. И ето той е с зеленото колело. Аз скача и снимаме. Въй! Хора, не знам дали по едно време видяхте гумата му. Отиде и така по това. Гумата и там и хлъзна гумата на виража. Хлъзна му гумата на виража. Ето го виража. Виж чертата е тук. Да. И да знаете, че ние сме от София. Горна баня по-точно. Ама не казваме от защото... Ето го и Бог. Сега той ще скача. Да. Ето. И хора, сега той ще скача с моето колело. Да. Откриваме рампата. И... После може да караме стълбички. И след това... Можем на нашата улица. Или пък ще караме... Не, това беше ужасно. Това не беше много добро. Чакайте! Абе, ама боксерите са му лози. Ето го! Засилка! Ето го. Хайде! И обърнай рампата. Както и де, но сега ще скачваме стълби. Чао! До сега, след малко. И пак. И пак. И ето го. Отново. Някой искам да скочи това скокче. Не бе! Скочи скокчето! Искам... 3. Хора, и добре дошли в едно ново видео, където днес ще скачаме на една рампа. И ако ви хареса видеото, ставете по един лайк и се абонирайте с камбанката. Ето и мен. Значи първо ще скачаме на това скокче. После на стълбите ще скачаме.
да, първи ще е той е там отзад. Давай, бе! Сега той идва и... Ето го. С моето коло. Това съм аз! Ето го йогито. Стой, бе! Стой, аз ще скачам с моето. Стой. После съм аз за. Чакай! Чакай, брат, чакай. Давай. Паям се. Давай пак. Снимам ли? Сега ще Аз ще скачам, да. И кой да снима? Кой? И сега той ще скача. И сега ще дойдем пак като той пак скача. Затова. Да. И хора, те са горе вече. И ето той е с зеленото колело. Аз скача и снимаме. Въй! Хора, не знам дали по едно време видяхте гумата му. Отиде и така по това. Гумата и там и хлъзна гумата на вигаж. Плъзна му гумата на виража. Ей тук, ей тук. Ето го виража. Виж чертата е тук. Да. И да знаете, че ние сме от София. Горна баня по-точно. Ама не казваме от това, защото... Ето го и Бор. Сега той ще скача. Да. Ето. И хора, сега той ще скача с моето колело. Да. Покриваме рампата. И... После може да караме стълбички и след това можем на нашата улица. Или пък ще караме... Не, това беше ужасно. Това не беше много добро. Чакайте! Абе, ама боксерите са му лози. Ето го! Засилка! Ето го. Хайде! И обърнай рампата. Както и де, но сега ще скачваме стълби. Чао! До сега, след малко. И пак. И пак. Да. 40. И ето отново. Някой искам да скочи това скокче. Не бе, скочи скокчето. Искам 3.